Здравейте, започва репортерското реалити Патарински лайф. Какво ще видите в предаването? Преди това започваме с една благородна инициатива. Искам да благодаря на всички, които се свързаха с предаването, обадиха се от всички краища на България да предложат шевните машини за децата от Центъра за настаняване на деца, лишени от родителска грижа. Става въпрос за сираци и полусираци от село от ново село, което се намира в Видинско. Разбира се, всички, които имате въпроси как машините да стигнат до децата, ще може да видите в видеото, което ще излъчим сега и да може да се свържете с човекът от центърът, който отговаря за тях, за да стане ясно как шевните машини могат да стигнат, а те отново да покажат своят талант в изработването на коледна украса, която да достигне и да направи още повече хора с радост по време на коледните и новогодишни празници, докато гледат дръвчетата, които са украсили. Нека да видим видеото. Ако искате, дайте да призовем, ако има някой, който наистина да подари още една шевна машина и да удвоите тази радост, защото ако има някой, който има шевна машина, която само стои и не се използва, а виждаме, че с вашия талант се случват наистина уникални неща. Да ви помогне. Къде трябва да я изпрати? В ново село? В ново село на улица Христо Ботев номер 2. Да, Христо Ботев номер 2. Център за настаняване. От семейен тип. От семейен. За деца. Пълното наименование е Център за настаняване от семейен тип за деца. Добре, и пък да се свържи с Патарински лайф на Фейсбук страницата и разбира се да направим едно добро. Няма значение каква е шевната машина, електрическа, не, ще се справите, нали? Да, интересно. Ще се научим. Ние първоначално не знаехме как се работи, но нашата госпожа ни показа, помогна ни, тя ни научи и така започна всичко. Чухме историята на Евелина и Сони, деца от Центъра за настаняване в ново село. Какво още можем да кажем? Лицето Денислава Стоянова, тя е лицето за контакта, така че всички, които искат да помогнат и да доставят радост и на децата, а и на себе си, като направят един благороден жест, могат да се свържат с нея. Продължаваме напред в предаването. Темите, които ще видим, ще говорим за поскъпването на водата от 1 до 9% в различни краища на страната. В Перник ще платят по-скъпа услуга, въпреки че пък нямат вода. Знаете, там са на воден режим. Има разследване на прокуратурата. Ще говорим и за това. Като казах прокуратурата, Сотир Цацаров беше назначен от Висшият съдебен съвет за прокурор в Върховна касационна прокуратура и след като му изтече мандата в КПКОНПИ ще се върне отново в прокуратурата. Това ще стане някъде след около 4 години. Ще видим и кой е полицай на годината. Интересен тандем, който охранява границата. И на финал ще си говорим за туризъм. Но сега да започнем разговора по същество за политиката. Знаете, той е неизбежен. Какво се случва с цените на водата, които КЕВР позабави, но в крайна сметка трябваше да се стигне до такова увеличение. Как ще се отрази на джоба? Всичко това сега ще разговаряме с Любомира Ганчева от политическа партия АБВ, която е в студиото. Здравейте! Здравейте на вас и на нашите зрители. Да започнем с това. Всъщност, по-скоро потребителска тема. Поскъпването няма как да не се отрази на семейният бюджет и на бюджета като цяло, но всъщност разбираме, че това са едни забавени цени във времето, които след избори или просто от 2020 година, 1 януари, ще се случат. За съжаление, винаги така се случва, че след избори се повишават цените, а преди избори се режат лентичките. Това е част от, така да се каже, играта политическата да печелиш избори, които правителството на ГЕРБ вече 10 години успешно доказа, че познава. На първо място по темата за водата, за мен е много важно да вярваме в институциите. Аз вярвам, че КЕВР ще направят проверка и ще кажат на различните места в страната дали този процент от 1 до 9% е съгласно законовите изисквания и уредбите. Но мисля, че има една така извратена шега на съдбата в Перник, където хората страдат и наистина поредни седмици има проблеми в целия град. В момента има течове навсякъде от постоянното пускане и спиране на водата, там да трябва да платят по-висока цена. По-високата цена, тя на първо
място трябва да е обосновена от конюнктурата, която е икономическата, на второ място би трябвало да носи по-добро услуга, по-добро качество на услугата. Но за мен най-големия проблем е, изминавайки вече 2019 година, поскъпна водата, поскъпна тока, поскъпна гъста. Кое не поскъпна, за съжаление, кое не се увеличи, не се увеличиха доходите на хората. Параметрите на бюджета също така показват, че всъщност за първи път това, което изработиме, и това ще похарчим, но за това ще говорим малко по-късно. Сега да видим едно видео. Днес пред КЕВР имаше и граждани, които очакваха цените на водата. Какво казаха? Какво казаха всички, които бяха днес на заседанието? Гледаме сега. По-строгия режим в Перник предвижда вода да има по 8 часа на денонощието, а не както беше до сега, по 10. Причината – големия брой аварии по ВИК мрежата, причинени от спирането и пускането на вода по два пъти на денонощието. На този фон от 1 януари до година перничани ще плащат с 3% по-скъпо вода. Да, цената ще бъде увеличена съобразно одобрения бизнес план. А защо хората в Перник нямат вода? Мисля, че е крайно време две министерства да дадат отговор какво се е случило през тази година. Година и защо язовира, в който водоснабдява град Перник, е изпразнен. Освен в Перник, увеличение с до 3% ще има и в още 9 града, въпреки критиките на омбудсмана, че е несправедливо към гражданите. Кърджали е градът с най-голямо поскъпване на водата – с 9%. 7% е увеличението за София, Видин и Русе. В Габрово, Сливен, Смолян, Монтана, Силистра, Ямбол, Благоевград и Шумен пък скокът ще е между 4% и 6%. Цената на ВИК услугите е определена в решенията на КЕВР за одобряване на бизнес плановете на всеки ВИК оператор. И по закон ние трябва да си изпълним правомощията и задълженията тези цени след технически изчисления да бъдат утвърдени. И докато регулаторът обсъждаше предвиденото увеличение на услугите, пред сградата недоволството се изразиха десетки граждани. Как нещо ще плащам, което няма да го получа? Ма само в България е. Да плащаш нещо, което не получаваш. Некачествени храни, вода, всичко и плащаш. Това не е примерно в тези райони, където има воден режим на водата, да се повишава и цената й. Това е срамно да се увеличава цената в тия хора. Новите цени трябва да влязат в сила от 1 януари до година. И така, сега да отидем към това как ще изглеждат новите цени. Разбира се, тези разчети предстоят да бъдат одобрени от ВИК операторите от 1 януари 2020 година, така че ще можем да видим наистина в кои градове как ще изглеждат цените на водата. Водата, знаете, е един основен ресурс. Всъщност това е ресурс, без който не можем. Но виждам, че хората са недоволни от услугата, която получават, плащайки за питейна вода. Всъщност те не са доволни от това, което получават като качество. Ами напълно с право. За случая с Перник това е един огледален пример за немощта на институциите. Две министерства спорят, местната власт спори и никой не е забелязал, че водата в един язовир изчезва. Това просто е нехайство, безстопанственост и хората в момента трябва да платят само че сметката. Няма да я платят тези управляващи, които са докарали до ситуацията. И както виждаме, напрежението е пред вратите на КЕВР. Защо не е пред вратите на министерството или пред вратите на тези, които са отговорни от представителите на местната власт? Тук, колкото разбираме, обясненията за Перник са две. Едни хора, които са се страхували да не загубят изборите, оказва се, че не са мислили правилно. Светкавична реакция на премиера, Ирена Соколова като областен управител, смяна на шефа на ВИК-то и сега разследване на прокуратурата. Това, което разбираме, нито Нено Димов, нито Лиляна Павлова или пък госпожа Петя Аврамова се притесняват от това да покажат всъщност какви данни разполагат и къде всъщност се случи от това изтичане. Дали тези промишлени предприятия под една или друга форма не са довели до този дефицит в язовир Студена. Да, наистина ще бъде интересно да видим резултатите от това проучване. Проблемът е обаче, както казах, че хората и в момента нямат вода. И сега с замръзването на реките, които са в притоците на язовира, ще стане още по-голям проблема. И кога? Никой не дава яснота на хората кога ще им бъде възстановено водоподаването и по какъв начин ще се случва. А как да посрещнете ни светли празници, като нямаш вода, когато ти се вдигат всички цени на основните ресурси, на водата, на тока, на гъста, на отоплението, в същото време доходите, за съжаление, не растат толкова добре. Това, което знаем, че заплатите в
сферата на администрацията се повишават с 10%, учителските заплати, както обещаха управляващите. Също така, това, което е важно в бюджета 2020 е заложено, е за пенсиите, индексацията, коледните добавки, но то си вървят нещата. Всичко това, което вие изборихте, това е така, това е факт, но това не са нещата, не са инструментите, които ще променят драматично ситуацията с доходите на хората. Още през септември месец ние от АБВ отправихме до Министерство на финансите, до всички представители в парламента на парламентарните партии, не само на управляващите и на опозицията, с надеждата поне от тяхна страна да видим някаква подкрепа, предложения за 6 конкретни социални мерки. Вие казахте индексация на пенсиите. Всъщност проблема с пенсиите е, че те не са преизчислявани. Повече от десетилетия не са преизчисляване. Става въпрос с швейцарското правило. Да, това е швейцарското правило. Едно преизчисляване на пенсиите всъщност ще доведе до това пенсионерите в България да не мизерстват. Две трети от пенсионерите са под линията на бедността, далеч под линията на мизерията. Едно преизчисление може да си го позволи бюджета. Отговорът беше, че няма пари. Да, знаете този дебат за това, че всъщност Обединени патриоти бяха обещали 300 лева минимална пенсия, тя сега ще стане 250. А обяснението, което пък си спомням, че даде Владислав Горанов, е, че трябва да се смени пенсионният модел, по който се изчисляват пенсиите, за да може да има по-високи пенсии, което на този етап не е май окей. Точно това, което и аз казах, и вие го казахте по друг начин. Когато работиш на парче, ти променяш едни леки елементи в системата и по този начин хаосът става още по-голям. Особено с пенсионната система, хората и на нашата възраст, които им предстои да станат пенсионери, те трябва да знаят, когато са пенсионери, какви доходи ще получават и по този начин да има стимула да не са в сивата икономика. А в момента се прави едно преизчисление, а лека индексация. И в един момент се получава така, че хора, които са работили 10 години и 20 години трудов стаж, имат разлика от по 7-8 лева в пенсията, която получават. Няма го усещането за справедливост. Ние заради това настоявахме за преизчисление на всички пенсии. Yes. И както нямаше пари, така се раздадоха 2 милиарда и 700 милиона с решение на Министерския съвет преди по-малко, според мен, от 10 дни миналата седмица. Понеже се заговорихме за пари, това е неизбежна тема, когато става въпрос и за отиваща си бюджетна година и предстояща такава. Всъщност партиите за една година закрепиха въпроса с субсидия от 8 лева. Всъщност това беше залог, че можеше да няма бюджет. Знаем откъде е тръгнало всичко това с субсидиите, от едни наддадени, надзети пари, преизчисления в Министерството на финансите. Оттам едно обещание на премиера за това референдума, някои от въпросите да бъдат изпълнени от политиците. Въобще целият този водевил политически, който се създаде. Точно така. По отношение на субсидиите на партиите, положителното е, че популизма беше блокиран, поне за следващата година. Ще видим какво ще се случи. Но това, което на мене ми обягна, беше истинският диалог. Как точно стигнаха до извода за 8 лева? Mm-hmm. На какъв принцип? Още преди 2 години от АБВ стартирахме обществена дискусия и тогава предложихме 3 различни подхода, при които пак да се намали субсидията на пенсиите, но да бъде, на партиите, но да бъде обвързан с някакъв конкретен параметър. Дали ще бъде процент от минималната работна заплата, дали ще бъде вързана с нещо друго. 8 лева по какъв начин не стана ясно, достигнаха до тази сакрална сума и управляващи и опозиция. Иначе наистина позитивното е, че все пак така се възстанови усещането за нормално, защото няма как една политическа партия да съществува, ако няма регламентирана субсидия. Тогава се отваря вратата за това задкулисие, за което всички твърдят, че иска да се борят с него, обаче всъщност отваря вратата към него. Всъщност този разговор стана някакси измежду приемането на бюджета, който пък разбираме, че се е оказал бюджет заложник на това всъщност да бъде прият. Най-спорния всъщност се оказа този въпрос за субсидиите. Единствено предложение на БСП и в един момент се стига до това, че може бюджета да не е гласуван и по-добре да приемат искането на БСП. Малко стана в 6 без 10, така на коляно, да, на крак. И това е, според мен, големия проблем за огромна част от важните въпроси, които се взимат като решение от управляващите, било в Народното събрание, било представителите на изпълнителната власт. Няма го дебат, няма информираността, няма стратегията ни къде искаме да бъдем след 2, след 3, след 4 години, какви са стъпките да стигнем до там. Всичко се случва и така, прощавайте. Вие за това ли си тръгнахте от предишното
правителство на Борисов. Да, точно заради това и беше достатъчно ясно артикулирано от тогавашното ръководство на АБВ. Ти не можеш, поне това е нашето разбиране, не можеш да бъде част от едно управление, в което всичко става хаотично. В което човек не държи на думата си и тя не е разписана като програмен стратегически документ. Защото в крайна сметка става въпрос за управление на държавата. А бюджетът е най-силният инструмент, който позволява това управление на държавата, разписано със средства. Както вие сам казахте, трябва да говорим за пари. За съжаление, всичко в един момент опира до тези разчети. Така. И когато сметките се вадят буквално от задния джоб и се хвърлят едни суми, без никой да направи оценка на въздействието, как това ще рефлектира? По какъв начин ще се отрази на останалите елементи от системата? Това показва едно безпринципност, един хаос и една конюнктура и наместване. Нещо... Не е това управлението, което му нужда България. Нещо като Корнелия Нинова сте започнала да говорите. Тя така за безпринципности, също още малко от това... Не знам дали да ви благодаря, дали е комплимент. Не знам, вие си го преценете, но става въпрос да поговорим и за това, понеже имахте и президент от АБВ. Той наистина беше тогава от БСП, после направи АБВ първо движение, после политическа партия. Промени в Конституцията иска да инициира Румен Радев. Тези политически мераци, сега ли му е времето да говорим за промени в тази част на основния закон? На първо място аз вярвам, че президент е президент на всички българи. Без значение за коя личност става въпрос. Неговата роля и всъщност е да бъде обединител, не да бъде представител на една или друга партия. Ние от АБВ от 5 години последователно защитаваме идеята за промяна или поне за начало на дебата дали трябва да променим Конституцията и как точно да я променим. Хубавото беше, че най-накрая и президента Радев поде тази инициатива, все пак, както казвам, като обединител на нацията. Честно казвам, това, което на мене ми липсва, е стартирането на дискусия без отправна точка. И защо промяната на Конституцията се свежда единствено до съдебната реформа? Вероятно, защото това е препоръката на Венецианската комисия от преди една седмица. И тук отново става въпрос за тази шега на съдбата. Всъщност представителя на България в Венецианската комисия, господин Филип Димитров, за да не говоря просто така без имена, това е човекът, който не се е подписал при приемането на Конституцията. И сега той в един момент ще коментира като представител на Венецианската комисия ние как точно да си променим Конституцията. За мене този дебат трябва да бъде стартиран. В него трябва да участва прекрасно да го води президент. Трябва да участва политическите партии, гражданските организации, различни сдружения. Ние, например, от АБВ имахме поредица от такива дискусии. Една от темите, които дискутирахме, имаше много различни мнения. Трябва ли да бъдат, например, повишени правомощията на президента? Трябва ли да бъдат повишени правомощията му при ветото, налагането на ветото на решенията на Народното събрание? Ето този тип въпроси на мен ми липсаха от това, което видях и някак си тази дискусия, организирана от президента Радев, така малко в последния момент беше сервирана, грубо казано, на обществото, без предварителна разгласа, без широка дискусия, както казах, на основните заинтересовани лица. То сега започва всичко поетапно. Аз разбирам, но въпрос е, когато започва нещо, това, което си говорихме малко по-рано, за принципност и за някакъв хоризонт, който очертаваш, не просто хаотични действия да се наместваш спрямо конюнктурата. Аз много се надявам тази дискусия наистина да се изпълни със съдържание. Ние от АБВ ще участваме в нея, тъй като ние имаме нашата гледна точка и нашата визия. Това, къде и какво трябва да се промени. Което е излязло като заглавие, Румен Радев, бюджетът за конституционните промени отговарят на стремежа за върховенство на закона. Това се казва, чета го в канал 3.bg, така че общо взето той говори, както ние казахме от името на повече хора, за стремеж за върховенство на закона. Наистина всеки иска да има върховенство на закона. Аз мисля, че най-големият проблем е дефицитът на справедливост, усещането у хората, че липсва справедливост. И тук вече е дискусията дали е проблемът с Конституцията или, например, проблемът е, че това Народно събрание има най-малко наброй юристи, но в същото време това Народно събрание, Народното събрание с най-много промени на основните закони. Например, Гражданско-процесуалния кодекс, наказателния. Да. Една процедура започва и се променя, докато стигне, докато просто е разгледана, се променя 4 пъти закона. Да, не говори, тогава проблемът в законите ли... Тогава на този парламент имаше и проблем с това, че не се внасят много законопроекти. По-голямата част даже от законопроектите бяха внесени не от Министерски съвет, не от ресорните министри, а от народните представители, които, както казах, не са юристи. Аз също като не юрист не твърдя, че познавам в материята в детайли, но това ме притеснява, че се променя и се прави корекция на корекцията на корекцията. Добре, понеже напредахме с времето, важните събития от годината.
можем да ги коментираме в друг дебат, но кое ви направи впечатление с една дума през тази отиваща си вече? С една дума, за съжаление, хаос. Аз ако мога да опиша 2019 година, това е един управленски хаос. Надявам се 2020 година управляващите да се извлекат поуки от всичките проблеми по отделните сфери, които леко така очертахме, и най-накрая да се види стратегия и желание за развитие. Добре, да гледаме по-позитивно, защото наистина не е трудно, не е лесно да си в управление, защото предстоят трудни задачи. Следват реклами, след което отново в репортерското реалити ще засегнем изключително важни теми.